От началото на месеца липса на лекарства за болните с ХИВ нажежи напрежението сред пациентите. Първо недостига усетиха живеещите в столицата. Реденето на опашки, раздаването в шепичка на таблетки и пълната неяснота до кога ще стигнат те са само част от пъзела на кризата. След забавяне на обществена поръчка, след това обжалвана обществена поръчка, в държавата се появи реален риск пациенти с ХИВ да не могат да получат своите много важни медикаменти, своята антиретровирусна терапия. Проблема беше решен частично в София, след като Министерството на здравеопазването даде позволението си на болниците и самото Министерство на здравеопазването закупи пряко от доставчик необходимите медикаменти за терапията, но предизвикателство за нас ще остане факта, че това си свое право да закупи медикаменти без обществена поръчка, Министерството има в ограничение един единствен път и то с една сума под 50 000 лева. Тези лекарства вероятно няма да стигнат. Но ако за София проблема е решен за може би месец, не можем да бъдем сигурни, то за страната проблема на практика остава. Националната пациентска организация получи няколко сигнала от разтревожени пациенти в Стара Загора и Варна, свързани с това, че в отделенията за придобита имунна недостатъчност към университетските болници липсват важни медикаменти за терапията. Ние очаквахме този лавинообразен ефект след развилата се ситуация с недостига на медикаменти за хора с ХИВ в страната. Тази ситуация се разви преди няколко седмици. Така че каквото и да си говорим, сагата тепърва предстои. Но е факт, че в Стара Загора вече пациенти са прекъснали своята терапия за ХИВ, което от своя страна иде да покаже, че ние имаме много реален, много тревожен проблем. Какво значи ако един пациент си прекъсне терапията? Първо, пациентите с ХИВ приемат своите медикаменти всеки ден. Те са обикновено комбинация от две таблетки, два препарата. Ако едното от лекарствата го няма, пациентът трябва да спре цялата си терапия, а не просто да продължи да приема единия медикамент. Това може да доведе най-просто до резистентност към терапията, т.е. пациента да приема терапия, която да не му влияе, въпреки че тя е скъпоструваща терапия. И второто нещо, до което може да доведе това нещо, е повече и по-силно обостряне на възможностите за развиване на СПИН. Пациентите могат да станат опасни за своите близки, защото всичко може да се случи. Потърсихме позицията на Министерство на здравеопазването по казуса. Техният отговор гласеше, че към момента за болните в Стара Загора са осигурени всички заявени медикаменти за месеците май и юни. На болните във Варна пък лечението е гарантирано до края на месец май. За да осигури непрекъснатата терапия на пациентите с ХИВ, Министерство на здравеопазването е преразпределило всички количества от наличния си резерв, се казва в изявлението.